Кажи, че ти не искаш. Ей, какво? На теб не ли ти позволява? Кой? Дай да видя. Нямаш спрайт, моето момиче. И къде е? Отзад на газа ти ли? Няма как да ти е в инвентарите. Не може да го изкарваш. Дамас. Да не умреш. Да не умреш. Да си го изгубиш. Не бе, базикам, сайде идвай. Самодивец, идвай. Ха! Припадай! Додай някой те оцеля. И сега представяш си наистина да те оцеля. О, да бе. И сега изкача. И сега някакъв ти изкача отстрани. Happy birthday! Motherfucker is yo-yo. И ти казват йо-йо. Ядеш моето йо-йо. Йо-йо. Ядеш моето йо-йо. Into my part. О, изтоклон. Аз съм дет. Ай, на мен ми честитиха ми бърдея. Тия сакати. Аз сега отивам да и го честита по хубавия начин. Дет. Убих ги двамата. Убих. Аз честитих на трима рождения ден, брат. Казах Happy birthday to you. Бегай се от тука. Умираш ли? Казвай, ако умираш, да идвам. Да идвам ли, Макс? Убили го. Моно, Тош. Ти Тошко ли си се кръстил, бе, Макси? Тия са нос. То ми бяга. Първо да добия неговото малко сладко. Да, ребутвай са. Няма смисъл. Нали се ревайвнеш? За помпа няма как да ти дам, защото и аз нямам. Аз си без това не използвам есен. Само толкова имам. Не, взимай си ги, спокич. То как избяга на майката за моя измила. Човек! На мене! Този Симпо! На едно съм. Аз съм дет. Този ми чести бърдея. Факни го. Отивай го факвай, моля се. Че... Не му питай. Май, да.
Аз съм отдолу, там е някакъв отвор и аз си взимам хубав лут. Тук има хубав. Брат, ти ги факна снайпера ли, бе? Ти ги дамасна. Знаеш... Аз тъмън ти давах медкит. Ето ти един медкит. Аз виж какво имам. Виж какво имам. Виж. Това е Батман куката. Да, и просто... Ти не си Батман. Аз съм на 200 метра от тебе, сигурно. На колко съм? Да, много съм близко, брат. Затова си на 100 метра. Вече си на по-малко. Ари да слизаме долу, ари долу. Долу са. Сигурно си има малко. Айде да ходим. Ела с мен. И сега ако има тук човек. Не, няма хора. Ти се базикаш. Окей, аз стигам. Ама ние ще обиколим от тук навсякъде, брат. Нямам. Ние просто от тук си обикаляме. Как? Кой чест? Може ли аз? Айде дам аз. Ти каква си? Не съм тук майна. О, не, аз отидох в зона. Ще взимам нещата. Аз си тръгвам. То и аз. И аз май съм до тебе. И не ме питай. Защо мен питаш? Ние трябва да бягаме. Какво ми каза? Ние обиколихме навсякъде, брат. Там има хора. Не бе, ходи към тях. Убили ги? И тогава защо викаш като картофелница? Ела на мене. Крак. Дет единия. Ама аз го убих, дай си ми спрайта, моля ти се. Какъв е? Дай ми го. Дай ми ги. Ако не ми ги дадеш, ще блоквам. Дързо. Взимам ги.
Бързо! Дамас! Ревайв! Това е много... Това наистина ли е много добро? Моля се, убий го. Моля се, убий го. Знам! То ще е трудно. Взех ги! Екстрактнах ги! Хубаво, Батман! Ми пили! Аз съм Грант. Аз съм много... Ние сме много добри. Ти дори да не беше... Ама брат, ти защо? Ти и без това не калекваш спрайтове. Ако не беше ми го дал... Просто е така от рандом човек. Пича си ги, отиваше Декстра. Не, аз трябваше и да ги ядна като френдлита. Какво стана? Да, бе. Не си го хедшотнал. О, тия са много добри. Тия са много добри. На мене. Двама. Ей, то се на едно. То се на едно. Goodbye. Не! Той има хубави. Той е много добър. Идвай. Бързо. Той имаше много хубави неща другия. Ето го! Ето го! Бяга! Остави го да бяга. Ревайв. И сега да снайпват отзад. И ще наеба в гроба. Брат, ти ако знаеш какви неща имаше оня. Да, си знаеш, че той ще се върне. И аз имам хубав фейм. Не е трагичен като негови. Брат, неговия приятел, ти нали го уби? И аз просто го доубивам и той отстрани ми идва. И ми казва, Hello, bro! Hello, my brother! И аз просто бях. Ей, келещи на мен ли, бе? Мама ти да еба изгнила. И пича просто ме уби. Някак си ме уби, брат. И аз не разбрах как. Аз имам да се екстрактна. Ревайв! Ревайвна го. И той, дето ние убихме го. То къде е? То се... Опитваш се да се доревайвни. 1 HP ли, бро? Ние сме сега на двама. И те са на мене тия двамата. И ма кракнаха. Кракнаха ма вече. Само с поглеждането на мене те ма кракнаха. Те са много добри. Рифт.
Аре да идваме да ходим при тях. Те са някъде и тук, и на мене. Ако ги... Окей съм. Просто. О, те отиват да си колектват спрайтовете. Те имат добри спрайтове, това е зле. Те са добри. На мене. Кампят да си слот спрайтовете. Бързо идвай. Дари бе, ма! You are mother. Какво? Кое бе? Дет съм. Вземи ми лута, хубав е. Бързо! Спринтни! Абе, брат, спринти хилваш! Не те бият 5. Да, зоната бия по 5. Тия спрайтове де взехме. Батман спрайт! Къбър Батман спрайт! Това е ненормално. Кю Батман спрайт и още един. И чакай да го намеря. Били спрайт. Да, това е ненормален спрайт. Той Били спрайта почти никой няма. Колефон Били спрайт. Не. Айде научим играта. Ще ти дам нещо. Ето е 20 милиона. Защо?